Трябва да припомняш на някой, трябва да им припомняш, и то не само да им припомняш, ами е така да ги чукаш челото, както Борисов чукаше Плевнелия в изборната нощ, да му покаже кой е господаря, кой е слугата. И така трябва да бъдат чукани много хора още, за да си спомнят кой какво кога каза. Огромен митинг на площад Св. Александър Невски. И разбира се, нито един кадър под наречените национални телевизии. Но да ги оставим сега тия телевизионните монополи на страна. Нека си спомним какво казах тогава пред много хиляди хора, десетки хиляди, които се бяха събрали на площада. Какво им казах и за какво продължавам да се боря. Нека да видим това видео. Аз пред вас ще обявя нещо, което още и медиите не знаят. Една съществена стъпка, следваща нашите принципи против ограбването на България. Вчера в деловодството на Народното събрание аз и моите съратници от групата на Атака внесохме закон за национализация на всички приватизирани предприятия от 92-а година насам. Защото на вас ви разправят басните, че всичко е нормално, това, което се случва, е нормално, а появата на Атака, появата на национализма, появата на патриотизма е нещо ненормално. Не! Ние казваме, че не е нормално да ограбваш България 15 години и да няма наказани. Това не е нормално! И който ми каже, че това е популизъм или че това е комунизъм, аз ще му кажа, че е много по-голям популизъм да лъжеш хората, че всичко е наред, когато си ограбил българските национални активи на стойност 30 милиарда, а в хазната са влезли 1,7 милиарда лева. Това е позор за България! Това е... Точно това е фашизъм! Да, мафията трябва да бъде свалена от вас. Мафията ще бъде свалена от вас, от нас! Скъпи приятели, този закон сега ще бъде посрещнат на нож от цялото мнозинство на тъй наречената тройна коалиция, коалицията на далаверата. Но ние показваме сега с този закон какво сме готови да направим. И тъй като положихме клетва пред паметника на апостола, когато дойдем на вас, ние ще го направим наистина! Скъпи съратници, братя българи, ние започваме поход към властта, защото повече нещата не могат да се мотаят в България. Не можем да чакаме доклада на Европейския съюз. Позор е за едно управление да живее само до деня, в който ще получи някакъв доклад от някакви чужди фактори, които трябва да го похвалят, потупат по гърба или да го критикуват. Това не е държавно отношение. Това не е зряло управление. Това е подигравка с българския народ. Точно 7 години са изминали от тогава. Точно 7. Откакто казах, че трябва да се върнат в български държавни ръце заграбените структуроопределящи предприятия и сектори, които носят огромни печалби и бяха дадени на чужди компании. Сега срещу кого протестират хората? Народа, както каза народният поет, израсна с няколко века сякаш, през тия няколко години. А как беше посрещната новата идея? Последваха удари срещу Атака, последваха скълъпени дела, инциденти, очернене. Защото вие чухте, аз там казах нашият поход към властта. И какво? Организираха другарите. Начало с тиквата Румен Петков, главата. Милиционерски, ченгесарски мероприятия, инцидентчета, съдебни дела, мачкане, сатанизиране, пресата, разбира се, работеше за тях. Телевизионният монопол, BTV Нова и канала работеха за тях.
Нито една от тия телевизии не показа този митинг тогава. Не показа и картинка, разбирате ли? Нито е така. Стоп кадър не показа от този многохиляден огромен митинг, каквито не бяха се събирали от 89-та година София. Смачкаха Атака и дадоха пистата на ГЕРБ. Тогава родиха проекта ГЕРБ. Социолозите започнаха да измерват партия на Бойко Борисов преди тя да се е появила. Нероден Петко вече беше в рейтингите. Така че Атака да се измести и да се даде път на новият феномен. Новият феномен със старата игра –